След 21 декември антигенните тестове ще бъдат приравнявани с PCR-ите и ще влязат в статистиката, обяви здравният министър Костадин Ангелов. Пациентите, които имат положителен антигенен тест и клинична картина, ще попадат в хипотезата на позитивен пациент с COVID доказан. Първият учебен срок може да завърши онлайн. Така че ние имаме готовност, безспорно, първи биха били детските градини, начални етап, съответно след това учениците. Избирателната колегия в Съединените щати гласува за президент на страната. Доналд Тръмп все още не признава резултатите и загубата от Джо Байден. Здравейте, обедните новини по света и у нас. МВР и прокуратурата са още подробности относно най-голямата кражба на ток в историята на ЧЕС. Над 1000 компютърни конфигурации са били захранвани чрез незаконно присъединяване към мрежата с цел копаене на криптовалута. Още по темата от репортера ни Тихомир Игнатов сега. Добър ден! Добър ден. Преди минути приключи брифинга на прокуратурата. Тук на място имаше и представители на ЧЕС. Фермата за криптовалута е била разположена в бивша стопанска сграда в село Хераково, община Божурище. По предварителни изчисления на ЧЕС, крадената месечно електроенергия е приблизително равна на средното месечно потребление на малко над 4200 семейства. Използвана е професионална техника. Прихващането е станало от електрически стълб. Установено е търговското дружество, собствени на сградата. От прокуратурата имат данни за лице, което е ползвало помещението под наем. Вероятно, сградите са били отдавени фиктивно под наем, за да бъдат прикрити следите. До момента няма задържани. На 12 декември е установена кражбата, когато полицията е пристигнала в халетата. Не е имало никакви хора, но нека да чуем още от брифинга на прокуратурата. Когато влизат в помещенията, установяват и множество устройства, които служат за генериране на криптовалута, така наречените копачки. Установяват и специфични устройства, които им помагат да преобразуват електроенергията, тъй като първоначалното незаконно присъединяване е било директно към електропреносния стълб. Съответно имат необходимата техника, която да преобразува тока, за да може да се използва. На част потреблението на този обект, който е зад нас, е било колкото 4-5 домакинства плащат месечно. За да може да си го представим съвсем образно така. Имате ли други случаи подобни, свързани с копаене на криптовалута? Кръците стават все по-изобретателни, ако мога да кажа така, все по-нахочиви. Подобен случай беше тази година, август месец, на територията на област Кюстендил, обувния завод. Там по същия начин беше извършено присъединение към нашата разпределителна мрежа. Това, което прави впечатление е, че тук помещенията се охраняват от няколко кучета. Също така може да видите, поставени са и камери за видеонаблюдение. От прокуратурата заявиха, че все още не е ясно къде се записват кадрите, така че разследването все още не е приключило. Очаквайте подробности в следващите емисии по света и у нас. Да, благодарим ти, Тихомир Игнатов, с подробности за кражбата на ток. Антигенните тестове ще бъдат приравнявани с PCR-ите и също ще се отчитат в регистрите. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов. Той каза още, че са осигурени 1 200 000 антигенни теста. От думите на Ангелов стана ясно също, че е рано да се говори за разхлабване на мерките. По темата Цанка Николова. Добър ден!
Добър ден. До края на тази седмица се очаква всички тези антигенни тестове да стигнат до резитата, оттам и до лечебните заведения. До 21-ви се очаква антигенните тестове да бъдат приравнени на PCR тестовете. При наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест, хората вече ще влизат в статистиката като заразени с коронавирус. Днес стана ясно още, че лични предпазни средства има за всички медици. Колкото до мерките, рано е да се говори за разхлабването им след 21 декември, а тази седмица ще бъде решаваща. Вижте още. Хората с наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест вече също ще влизат в статистиката. Пациентите, които имат положителен антигенен тест и клинична картина, ще попадат в хипотезата на позитивен пациент с COVID доказан. Съответно, той трябва да бъде в изолация 14 дни и съответно неговите контактни от първи ред да бъдат в карантина, която е 10 дневна, както е с PCR тестовете. Статистиката няма как да бъде променяна с задна дата, категоричен беше здравният министър. Такава ще се води след издаване на заповед с промяна на характеристиките. Колкото до мерките у нас, Ангелов е категоричен, че те трябва да останат такива, каквито са към момента. Нощните заведения трябва да продължат да бъдат затворени. По отношение на училищата и по отношение на детските градини, на 21-ви е, според мен, рано да бъдат отворени, тъй като предстоят коледни празници, новогодишни празници, те могат да бъдат отворени след нова година. Предстои да бъде взето решение за ресторантите и за големите търговски обекти. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Министър Ангелов изрази надежда да е първият, който ще се ваксинира. По думите му, това е отговорност на всеки лекар. Тя е ефективна и тя е безопасна, защото аз вярвам на европейския регулатор, Европейската агенция по лекарствата, за заключенията, която тя дава. Така че българските граждани да бъдат спокойни, че ваксината, която ще си поставят, е минала всички фази на клиничните изпитвания. Тя е надежна. Ангелов заяви, че заболеемостта у нас е паднала под 600 на 100 хиляди, а това по думите му е глътка надежда. Все още не е ясно какъв процент от лекарите са изразили желание да се вакцинират срещу COVID-19. Здравният министър уточни, че в различните области данните варират между 20 и 48%. Очаква се по-късно днес да има информация. Ще очакваме информация на Цанка Николова. Благодарим ти. България е подготвена за съхранение на първите дози ваксини. Това каза в студиото на Деня Започва директорът на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. Той обясни, че ваксината може да се съхранява до 5 дни при температура до 8 градуса. Това означава, че личните лекари спокойно могат да организират имунизацията на пациентите, които искат да се ваксинират. Кирилов обясни също, че имунизирането е добре да става след препоръка от лекар. Ваксините са лекарствени продукти по лекарско предписание, т.е. Човек не може самостоятелно да вземе решение. В даден етап, може би към средата на годината, ще има по-сериозен избор от ваксини. Но докато се стигне до този момент, първите получили разрешение ще могат да бъдат прилагани, като съществения момент са резултатите от клиничните изпитвания, където се определят показанията и противопоказанията. От днес кръв за плазма може да се дарява и в отделението по трансфузионна хематология към болницата в Благоевград. Това стана възможно след инициатива на бивши възпитаници на математическата и езиковата гимназия в града. Дарената кръв от хора, преболедували COVID-19, ще се транспортира до столицата, където ще се преработва и ще се излича кръвната плазма. Хората трябва да заявят в кръвния център кога искат да дарят кръв. Това ще става в дните понеделник и четвъртък. Ние обслужваме цялата област. Даже и за София, ако болният лежи в София, и за там също важи. Плевен, Враца, Михайловград, Видин, всички, които са към Националния център по трансфузионна хематология. Медиците, които ще взимат кръв за плазма, вече преминаха специално обучение. Добрине, един от доброволците, решили да дарят кръв още в първия ден от отварянето. Аз бях решил дори да няма нужда да даря за нуждаещи се, защото нали, нищо не ни коства, пък можем да буквално да спасим човешки живот. И чрез ефира на вашата телевизия бих призовал
всеки, който има възможността да дари, тъй като не само, че може да спасим човешки животи, а е полезно и за нашия организъм. Пациентите с нулева кръвна група могат да получат кръвна плазма и от хора с А, Б и АБ кръвни групи. Но пациентите с кръвна група АБ могат да получат плазма само от същата кръвна група, обясни в предаването Денят започва хематологът доктор Чавдар Ботев. Тези пациенти, които са тази група, просто нещата са драматични, защото непрекъснато ставам свидетел как за тях не може да се намери такава реконвалесцентна плазма. Тя е рядка и съответно трябва да се образува някакво сдружение, тези хора, които са от тази група, да са солидарни един към друг и при тях 100% трябва да се взима само чрез плазмафереза. В момента дарителите са повече от възможността за даряване, каза още доктор Ботев. Към момента все още търсенето е по-голямо от предлагането и това се мъчи да се компенсира чрез даряване на кръв обикновена, която се разделя на еритроцити и на обикновена плазма. Вирусолозите в България трябва да се включат по-активно на първа линия, призова доктор Ботев, защото по думите му те имат сериозно място в клиниката. Новите случаи на коронавирус в страната са 497 от направени 1634 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са положителни. Остава висок броят на хората, които са в болница – 7244 пациенти. Оздравелите са 1963, а починалите – 62. Има вероятност първият учебен срок да завърши онлайн, каза в Денят започва заместник министър Таня Михайлова. От друга страна, заболеваемостта се следи внимателно и ако случаите намалеят, първи ще се върнат децата в детските градини и началния етап. Министерството е с нагласата да се проведат всички външни оценявания тази година, включително тези за 4-ти и 10-ти клас. Според Таня Михайлова, на този етап е рано да се каже кои теми ще бъдат изключени от изпитите след 7 и 12 клас. Дори да отпаднат тези теми, обаче те ще бъдат изучени в училище. Така беше и миналата година. Външното оценяване е изключително важно, смята Михайлова. Ние сме с нагласата, че изпити ще има и национално външно оценяване след 4 и 10 клас, и националното външно оценяване след 7 клас, и държавните зрелостни изпити след 12 клас. Още повече, че се очаква университетите да потвърдят своето виждане за това матурата да бъде вход към висшето образование. Така стана и миналата година. Колкото до връщането на децата в училище, това зависи от компетентните органи, каза Михайлова. Тя подчерта, че според изследвания, малките ученици не са преносители на заразата. Ако условията са благоприятни, първо ще се върнат децата от детските градини и учениците от начален етап, защото затварянето на децата в къщи не е добро за психичното им състояние. В първи клас се формират и базовите умения. Но има вероятност и първи учебен срок да приключи в такава среда. А ако трябва да разглеждаме всъщност връщането на учениците като приоритети, тук е много важно да се види спецификата на класа, спецификата на самото училище. Приоритет за връщане в клас трябва да имат и осмокласниците, които учат езици, както и учениците от професионалните гимназии. Нямало е смисъл децата да се връщат за 2 дни в училище, затова е удължена коледната ваканция за сметка на междусрочната, обясни още Михайлова. Олимпиадите са отложени, децата с СОП обаче продължават обучението си. 5% от учениците не са включени в електронното обучение, но на тях се носят обучителни материали. Отпуснати са и 15 милиона лева за устройства и дезинфектанти. Коронавирусът промени традиционно позитивните нагласи на българите в края на годината. Проучване на Тренд по поръчка на 24 часа показва, че 46% от българите са били щастливи през отминаващата година, а 43% не. През 2019 63% от българите са заявили, че са щастливи. И още 80% от анкетираните казват, че 2020 е била лоша за България. На обратната позиция са били 10%. Въпреки откриването на ваксина срещу COVID-19, българите остават песимисти за 2021 година. Близо 1/3 смятат, че ни очаква по-добра година. 44% очакват 2021 да е по-лоша за страната ни. Заради мерките срещу коронавируса се увеличава делът на хората, които са прекарали повече време със семейството си. Проучването на Тренд е направено в периода 26 ноември – 3 декември сред 1009 пълнолетни българи чрез ефективни интервюта.
И към новините от Съединените щати сега, където избирателната колегия се събира днес, за да гласува за президент на страната. Очаква се формално да бъде избран демократът Джо Байден, който разполага с повече от 300 електорални гласа при необходими 270. Доналд Тръмп не признава изборните резултати. Президентът Доналд Тръмп изрази тревога, че Съединените щати ще имат нелегитимен президент. Направи го в интервю за телевизия Fox, само ден преди електоралната колегия да се произнесе кой ще бъде следващия държавен глава на страната. В петък Върховният съд нанесе удар на Тръмп, отхвърляйки заведени от щата Тексас иск за обявяването на резултатите от президентските избори в 4 ключови щата за недействителни. Тръмп е категоричен, че ще продължи с делата и изрази разочарование от съдиите. Притеснен съм за страната, че ще има президент, който загуби. При това тежко. Това не бяха оспорвани избори. Погледнете Джорджия. Убедително спечелихме Джорджия. Също в Пенсилвания. Спечелихме Уисконсин. И докато Тръмп продължава да оспорва изборните резултати, Джо Байден реди своя екип. Според информирани източници, с координацията на политиките за климата ще бъде натоварена Джина Маккарти. Тя оглавяваше Американската агенция за опазване на околната среда при президента Барак Обама. Начело на същата агенция Байден смята да постави афроамериканецът от Северна Каролина Майкъл Риган. В момент, когато в Съединените щати започва имунизация срещу COVID-19, стана ясно, че сред първите, които ще получат ранен достъп до ваксина, са висши представители на администрацията Тръмп, членове на Конгреса и съдебната система. Не се уточнява обаче дали тази привилегия се отнася и за избрания за президент Джо Байден и заместничката му Камала Харис. Въоръжен мъж беше застрелян пред катедрала в Манхатън. По данни на полицията няма информация за други пострадали хора. Инцидентът е станал след концерт в църквата, когато се чули изстрели. Според полицаите, стрелецът е разполагал с пушка. Мъжът бил прострелян и откаран в критично състояние в болница, където починал. В Полша хиляди протестираха срещу налагането на почти пълна забрана на абортите и с искане за оставка на консервативното правителство. Във Варшава демонстрантите се отправиха към дома на вицепремиера Ярослав Качински, но полицията успя да ги спре. Качински е смятан за човека, повлиял на решението на Конституционния съд по въпроса за абортите. Земеделски производители също изразиха недоволството си от правителството по зрелищен начин, изхвърляйки картофи и яйца по улиците. Управляващите са обвинени в бездействие пред падащите цени на хранителните продукти. Протестите в Полша не стихват от 22 октомври насам. Президентът Румен Радев отправи видеообращение към генералния секретар Антонио Гутериш по повод 65-та годишнина от присъединяването на България към ООН. В него държавният глава определя присъединяването на страната ни към ООН като закономерно, но нелесно решение. Dear Secretary General, the world today is quite a different place than the one in 1955. Whilst not any less challenging, as you point out in your video message, we are facing multiple complex challenges. Conflicts, climate change, increasing inequalities, and most recently, a devastating global pandemic. More than ever, the world needs collective wisdom and visionary leadership. Добрите условия за бизнес в България и съвместните усилия за привличането на повече инвестиции бяха тема на срещата на министър-председателя Бойко Борисов с посланника на Швейцария у нас, Мюрил Барсе Коен. Двамата разговаряха в Търговище, където посетиха завода на Ховък. Кабелната компания, произвеждаща части, включително за медицинско оборудване и респиратори, е член на Българо-швейцарската търговска камара и има над 100 служители, постигащи 100% качество на продукцията. Аз съм оптимист. Не можем сега да преодолеем пандемията, ваксините. За радост много европейски компании преосмислиха, по-добре в Европа да се произвеждат правилните неща. И затова сега едно по едно слово. България и и дет се вика, ние идваме да го видиме, след като вече 6 години са в България.
Премиерът Борисов изтъкна активната работа на правителството в подкрепа на бизнеса и инвестициите в България. Министър-председателя посочи и огромното предимство, което дават магистралите и добрата инфраструктура. Най-важното е да преодолеем пандемията, след което икономиката ще тръгне нагоре, изтъкна Борисов. От ръководството на завода показаха производствения процес, специално демонстрираха работата на машина, създадена в България и след това внедрена и в производството на концерна извън страната. Драстично увеличаване на безработните във Варна, сочат данните за септември-октомври. Общият брой на хората, останали без работа, е 7500. За същия период на миналата година регистрираните в бюрото по труда са с 3000 по-малко. Този ръст се дължи на пандемията от COVID-19, заради която много сезонни работници бяха освободени по-рано. Владимир Иванов доскоро е работил във фирма за озеленяване. Надява се в началото на следващата година ситуацията в страната да се нормализира и да се върне отново на работа. Свърши сезона, свърши работата. Затова. Най-често в бюрото по труда във Варна се регистрират хора, които са работили в сферата на хотелиерство, ресторантьорство, търговията и услугите. Те са сред най-засегнатите от кризата с коронавируса сектори в икономиката. Влияние върху динамиката на пазара на труда оказа освобождаването на лица, заети в сезонните дейности, предимно в сферата на туризма. Слабият сезон по Северното Черноморие наложи заетите в туризма да бъдат освободени по-рано от обикновеното. Близо 200 работодатели от Варненска област са кандидатствали по новата мярка в подкрепа на затворените бизнеси. Очаква се компенсации от държавата по 24 лева на ден да получат близо 1000 работници, които излизат в неплатен отпуск. Специално за Варна 16 000 работни места са запазени по програмите, около 17 милиона лева са инвестирани. За да се избегне чакането на опашка и струпването на много хора на едно място, безработните и работодателите могат да подават своите документи по електронен път. След Нова година ще продължи ремонтът на южното крило на Бачковския манастир. Предстои да бъдат изградени нови стаи за поклонниците. Това се случва след като правителството отпусна 300 000 лева за светата обител. С държавното финансиране ще бъдат реставрирани и 15 старинни икони. Преди 4 години държавата отново отпусна 300 000 лева за ремонт на манастира. Преди 4 години са направени много важни неща, касаещи отводняването на двора на манастира, както и поставянето на нови настилки, които да извеждат събиращата се вода далече от храма. След Нова година с част от отпуснатите сега средства ремонтът на южното крило ще продължи. Предстои да бъдат изградени нови стаи за поклонниците, които идват в манастира. Светата обител разполага с около 30 стаи за поклонници и направата на още 20 ще позволи да можем да посрещаме повече поклонници. Друга част от средствата ще отиде за реставрация на 15 старинни икони, някои от които от 17 век. Повечето от тях са в много лошо състояние и се намират в иконохранилището на манастира. Там се съхраняват над 300 икони. Ще бъдат възстановени и два ценни пентаптиха. Вероятно е от 17 век тази работа, а също така имам пентаптих, който е от 16 век. За съжаление, двете от крилата там са загубени, така че само триптих. Интересна е тази икона, която представя Все светии. Тя също е стара и никога не е реставрирана, а има нужда. Манастирът разполага с реставраторско ателие, в което ще направим и реставрацията, така че иконите да не напускат светата обител. Реставрацията ще бъде поверена на екипа, който в момента с помощта на дарители възстановява църквата Свети Архангели в манастира. На 89 годишна възраст почина авторът на шпионски романи Джон Ле Каре. Писателят е починал от пневмония в събота. Неговият литературен агент уточнява, че краткото му боледуване не е свързано с COVID-19. Истинското му име е Дейвид Корнуел, но светът го познава като Джон Ле Каре.
След Втората световна война за кратко работи за британските тайни служби, докато учи немски език в Швейцария. Задачата му е да праща агенти на Ми-5 зад желязната завеса. Скромно казва, че е обикновен писател, който за кратко е шпионин. През 60-те години започва да публикува шпионските си романи, които му носят световна популярност. Пробивът се случва с третото му произведение «Шпионинът, който дойде от студа». Греъм Грин го определя като най-добрата шпионска история. Следват други шедьоври като «Дама, попа, со шпионин», някои от които са екранизирани. Един от най-забележителните му персонажи е агент Джордж Смайли. При премиерата на телевизионния сериал «Нощният менеджер» признава: не всички адаптации на мои романи са успешни, но този път се получи много добре. Написах книгата преди 23 години и не очаквах такъв интерес, но темите са актуални. Признание за Джон Ле Каре е включването на термини от негови произведения като къртица в Оксфордския речник. Британските служби са гневни, че писателят представя Ми-6 като некомпетентна, безпардонна и корумпирана, но продължават да четат книгите му. А сред почитателите на Джон Ле Каре са Маргарет Тачър и Роналд Рейган. Останете с програмата на Българската национална телевизия. От 14 часа започва петият сезон на американско-канадския сериал «Когато сърцето зове». От екипа ни спокоен ден, довиждане!